Разговор с Ивелин Михайлов ще се осъществи в следващите минути, уважаеми слушатели. Основател, идеолог на политическа партия Величие, парламентарно представена в 51-то Народно събрание, но след изборите на 19 април тази година не успя да премине така наречената 4% бариера. Господин Михайлов, здравейте и добър ден. Здравейте, здравейте. Каква е вашата така равносметка след изборна? Защо Величие не успя да влезе в парламента? Величие не успя да влезе поради, така да кажем, мисленето, което е изградено вече в България. По някакъв начин хората са започнали да търсят далаверата, защото това, което ние направихме през изминалата една година в Народното събрание и въобще за хората в страната, беше нещо, което никоя друга партия не е правила. Ние бяхме при проблемите на хората в цялата страна. Разкрихме схемите на управлението. Показахме как се малтретират хората, бизнеса и направихме така, че това управление да стане нетърпимо. Но в един момент, когато дойде Румен Радев с заявката, че той ще управлява с парите, с цялата подкрепа на медиите и дори да кажем и на международната общественост, която имаше, и хората изведнъж казаха по-добре да гласуваме за спасители, отколкото за тези, които свършиха работата. Mm-hmm. И въпреки, че ние имаме нараснал брой хора, които са гласували за нас, но той дали е нараснал е друга работа, защото предния път ни откраднаха много хора, а сега имахме възможност да опазим членовете на секционните избирателни комисии, но общо взето това е нещото, което хората показаха, че те не търсят работещите, а търсят все едно от някъде да се приближат до власт имащия, да кажат, ние бяхме за теб. Mm-hmm. Добре, смятате ли като грешка факта, че може би не сте обяснили достатъчно през тази една година всяко свое действие антикорупционно, което сте направили, разкриване на така порочни практики, за които и вие споменахте? Не сте ги популяризирали достатъчно? Първо, ние нямахме достъп до националните медии и там по съвсем друг начин се гледаше на нас. В Радио Благоевград сме ви включвали, нали така, господин Михайлов? Не, в Радио Благоевград. Да. Аз казвам големите медии. Да. Не големите медии, нека да го кажем 90%, защото някой път, когато се изразяваме, то не е в абсолютна стойност, но голямата част и от медии, от предаване, защото винаги сме били имали журналисти, които търсят истината, имало и хора, които наистина гледат обективно да отразяват нещата, но говорим в голямата си част, постоянно се казваше как сме измамници, мошенници, а никога не се казваше това, което ние сме направили. Или създава се един образ, който беше негативен за нас. Но въпреки всичко, ние успяхме чрез социалните мрежи наистина да достигнем до много хора и това, което виждаме в момента, има хора, които казват, ние ви харесваме, ние видяхме работата, която вие свършихте, но Румен Радев трябва да вземе пълно мнозинство и да оправи нещата. Само, че има един въпрос. Ако Румен Радев не оправи нещата, тогава на какво ще разчитат хората повече? Защото ние нямаме право вече на секционни избирателни комисии. Ние не можем да контролираме изборния процес. А както се видя на тези избори, ние го контролирахме. Сега затворили сме си очите за купуване на гласове от страна на партията победител, като по някакъв начин сега, ако бяхме тръгнали това да покажем, самите хора щяха да тръгнат срещу нас. И поради тази причина, това, което виждаме е, че към този момент самите хора не търсят контрол и управяне на страната, а това, което искат е все едно лесно избавление. Но, за съжаление, в живота няма такова нещо и те се убедят. Споменахте и малко по-рано, а и с това е свързан един от въпросите ми, именно на предишните избори. Величие беше ощетена и това се доказа, нали така? Две мнения по въпроса няма. Влезе в парламента след частично касиране на резултати. Сега имате ли съмнение относно честността на вота? Хващам се и за това ваше изказване от преди секунди, ако бяхме казали, че водещата партия купува гласове. Вижте, честността на вота е до толкова честен, доколкото може да бъде. Нека да кажем, че системата има своите отклонения. Както ви казах и за медиите, че имат своите отклонения, така и системата има своите отклонения. Вота беше сравнително честен и ние се погрижихме за това нещо. Но въпреки всичко, примерно, повече се обръщаше
внимание на хората, които купуват гласове за ГЕРБ и за ДПС, а за останалите партии не беше толкова голям контрол, защото и обществото не е готово да го чуе. И поради тази причина ние сме направили възможното и можем да кажем, че това бяха едни от най-честните избори, които е имало. Казвам честни избори в изборния ден, но преди това манипулацията, която направиха, вие знаете, Величие 1,5, 1,7 няма да влезе. Се видя, че Величие, ако имаше една реална социология, ние щяхме да сме поне партия, която е вътре в Народното събрание. Но социологията и много играеше цялата медийна активност срещу нас, защото не ни споменаваха, ние бяхме аутсайдери, които все едно са приключили. Напротив, за другите партии, примерно за МЕЧ казаха, че може да влезе, за БСП казаха, че може да влезе, виждате, че те не че може, а задължително ще влезе. За Възраждане имаше едни проценти 7-8, а накрая знам, че на Възраждане от ГЕРБ са и преляли гласове, за да може в Народното събрание, иначе ще да има към 3-8%. Но това са обективните реалности в българския политически живот, в който партиите са си разделили политическото пространство и гледат да вземат пари от държавния бюджет и да си управляват хората и държавните блага по начин, който е удачен за партиите и олигархията. Ние бяхме против този модел, показахме го ясно, но народа не ни подкрепи и по този начин аз няма какво да кажа, освен че изборите в крайна сметка постигнаха това, което народа наистина си искаше и нито мога да се оплаквам, нито да търся виня някъде. Така е. Защото изборите те произлизат от народа. В Благоевградско действахте активно в лицето на водача на вашата листа Павел Стоименов. Да, срещу него се извърши покушение там. И тук доказвам, покушение не е да пресилвам, ами наистина ние имаме досега няколко случая, в който кмета на Симитли, Апостол, вероятно, сега ще кажа вероятно, защото хората, които трябва да свидетелстват, няма да го направят, и затова казвам вероятно, ги поръчва. Вие знаете, на Павел Стоименов му бяха изпратили ковчег в стопанството. Павел Стоименов бяха дошли при нас. Първо Марио Рангелов, имаме запис с него, бив депутат от ДПС, който казва, че от от кмета на Симитли имал поръчка, с която Павел Стоименов да бъде унищожен чрез всички институции. После имаше и други хора, които казаха за пари, които са им дадени, за да могат физически по някакъв начин да му нанесат поражения. И сега видяхме едни автомобили, които наистина се опитаха да го изблъскат от пътя и да направят пак такива бели. Показахме много места в секциите. Имаше в едно село заплаха за живота на член на наша избирателна комисия, който е студент. Момчето се беше оплашило, налагаше се да му се обадим и той каза, се боря до край. Просто заплашиха да го убият. Силни са тези твърдения, господин Михайлов. Ами ние имаме доказателства за тях. Но такава е действителността. Ние единствени се изправихме срещу нея в името на хората, но това, което се случва, е обратното. Ето, знаете, в Гоце Делчев ние застанахме срещу своеволията на кмета и администрацията там, но виждаме, че Прогресивна България, които не са отшли нито един път в Гоце Делчев, нито един път, не са помогнали на хората по никакъв начин, имат смазващ резултат пред нас. И тук виждаме, че хората не отчитат свършената работа, по някакъв начин искат да са с победителя, който е лансиран за победител и те тръгват с него. Финал. 100 572 гласа по данни на ЦИК, малко над 3,1%. Какво казвате на тези ваши симпатизанти? От тук нататък какво за величие? Това, което им казвам, че ние ще продължим да работим за тях, но вече няма да работим за всички хора, защото не сме партия на всички хора, сме партия на сегмента хора, които са ни избрали. Така че от тук нататък ние ще грижим перфектно за нашите симпатизанти, ще направим икономически модели, ще подобрим образование, здравеопазване и много други неща, които те очакваха да ги направи държавата, ние ще ги направим на партийно ниво. Извън парламентарно, да. Извън парламентарно, да. Организационно ще го направим всичко за това нещо. Ще продължим да се развиваме с местни структури
и продължаваме партията, като я развиваме икономически, политически и социално.